Добър вечер, гледате новините на телевизия Черно море. Загубихме президентските избори, защото не искахме да ги спечелим, това каза във Варна премиерът Бойко Борисов. По думите му не е добре цялата власт да е съсредоточена на едно място, а и загубата е подействала отрезвяващо на партията, защото е помогнала за осъзнаването на грешки и проблеми. Премиерът участва в Конгреса на европейските студенти-демократи. Въвеждането на тол системата до година ще генерира около 1 милиард и 500 милиона лева. Винетките около 300 милиона, така че пари за автомагистрала Хемус има и тя е приоритет. Това казва във Варна премиерът Бойко Борисов, който участва в Конгреса на европейските студенти-демократи. По думите му, някои от лотовете на автомагистралата може и да бъдат готови до 2020 година. Много по-изкусително е да вържеме София, Пловдив, Бургас, Варна. И за Варна сигурно ще е по-бързо и по-добре, но всичко останало, разликата вече е голяма от юга и север. И затова пролагаме тези усилия. Просто го казах, че вчера, откривайки тези заводи сега по Тракия, които излизат, само за Хемо си мисля. Просто разликата е на инвеститорите, интерес е огромен. Според Борисов, България и в момента е в Шенген, тъй като системата гарантира и нашата сигурност и тази на останалите държави в пространството. Надявам се след изборите в Германия, след като Холандия направи правителство, дай Боже, това с нищо няма да го усетите, дали сме освен чисто политически и е така да се похвалят политиците, ето нали, нещо сме направили. То всичко, шенгенската гарантирана система работи в момента. Гарантира и тяхната и нашата сигурност. По данни на премиера, България в момента е трета в Европа по най-нисък външен дълг, а в бюджета ни има 13 милиарда излишък. Те, според Борисов, подпират валутния борд и държат лева стабилен. Така той обясни на европейските студенти-демократи, че България се придържа към критериите от Маастрихт. Харчете толкова, колкото изкарвате, посъветва ги още Борисов. Договорът с Македония не е срещу някого, а е договор за добросъседство, каза още във Варна премиерът Борисов. По думите му, той е много толериран от Европейската комисия, ще даде европейска перспектива на бившата Югославска република и ще отвори пътя и към НАТО. Убеден съм, че един ден в Македония ще има улица, кръстена на президента Желев, по чието време България първа призна независимостта на Македония. Това каза пред европейските студенти-демократи премиерът Бойко Борисов. Коментирайки Брексит, Борисов подчерта, че няма лесен развод, но беше оптимист за запазването на добрите отношения на Съюза с Великобритания. Според него Европа има и друг потенциал и това са Балканите. В Триест даже се премиера на Албания Рама се пошегува, защото с Борис Джонсън седяхме един до друг. И Борис и Борисов се двете табелки сте. По-сигурно сети. Да, и Рама взе думата и към. Не съм вярвал, че един ден Борис ще си отива, а Борисов ще поема управлението на Европейския съюз за председателството. Борисов припомни, че бъдещото присъединяване на държавите от Западните Балкани към Европейския съюз е свързано и с инфраструктурата на всяка държава, с изграждането на ЖП линии и магистрали. В отговор на студентски въпрос той посочи, че преди отношенията му с Русия били много сложни, но сега прагматиката изисква те да са нормални. След като Европейския съюз не прие Южен поток на територията на България, той стана Турски поток. И мина през Гърция и през Италия. Знаеш как се чувствахме ние тогава? Предадени. Но си мълчах. И активно започнахме изграждането на газов хъб Балкан. 80% от компресорните станции на Балканите са в България, подчерта министър-председателят. Затова, според него, хъбът Балкан дава възможност да използваме наши находища, да приемаме газ от много страни, включително и руски, за което преди дни Европейската комисия даде зелена светлина за започване на преговори. Европа преодоля много кризи и нито една от тях не беше създадена от самата Европа, каза Борисов пред студентите. И неколкократно заяви, че именно Старият континент е най-доброто място за живеене. Към другите теми. През юни най-често сме пътували с цел гостуване, обучение, посещение на културни и спортни събития. Следват пътуванията за почивка и екскурзия и тези с служебна цел, сочи националната статистика. Пътуванията на българи в чужбина през юни тази година са близо 620 000 или с 9,5 на 100 над регистрираните през същия месец на миналата година.
Увеличение отчетено към Италия, Испания, Австрия, Чехия, Румъния, Белгия и други. Същевременно намаляват пътуванията към Израел, Съединените американски щати, Полша и други. Най-често сме пътували с цел гостуване, обучение и посещение на културни и спортни събития. Следват пътуванията за почивка и екскурзия и тези със служебна цел. Посещенията на чужденци в България са близо 1 милион и 500 хиляди през юни или с 6,9% повече в сравнение с същия период на миналата година. Регистрирано е увеличение при пътуванията с други цели и с цел почивка и екскурзия, докато тези със служебна цел намаляват. От общия брой чужденци, посетили България през юни, делът на гражданите от Европейския съюз е 60%. Увеличават се посещенията от Холандия, Обединеното кралство, Франция, Полша, Белгия, Румъния, Германия и други. Същевременно намаляват посещенията на граждани от Унгария, Чехия и Гърция. Почти половината от учителите у нас са на възраст над 50 години, показва справка, цитирана в писмен отговор на министъра на образованието Красимир Вълчев. В периода от 2007 до 2017 година има тенденция на застаряване на педагогическите специалисти. Няма опасност от национална криза, свързана с липсата на квалифицирани педагогически специалисти, но кадрите в образованието застаряват. Близо 40 000 педагогически специалисти са на възраст от 50 до 65 години, което представлява 44% от общия брой на учителите. Това пише в отговор на депутатско питане министърът на образованието Красимир Вълчев. По данни на Центъра за информационно обслужване, през миналата година са работили близо 90 000 учители, от които 98% в обществения сектор на образованието. Според Вълчев, в периода от 2007 до 2017 година има тенденция на застаряване на педагогическите специалисти. Основните причини за това са намаляването на броя на деца и ученици в образователната система, предизвикано от демографските фактори, оптимизация на образователната мрежа и нисък социален статус на работещите в системата. През тази година навършилите пенсионна възраст жени и мъже учители са 1823, но този брой е свързан единствено с придобиване правото на пенсия за възраст, не и с окончателния брой педагогически специалисти, които ще се пенсионират, тъй като осигурителният стаж е индивидуален, посочват от Министерството на образованието и науката, и съобщават, че учителите на 65 и 66 години, мъже и жени, са 1504 души. Завършващите средно образование тази година ще трябва да подадат декларация в НАП до своето постъпване на работа или записване във висше учебно заведение. Те следва да внесат първата си вноска 16 лева 80 стотинки до 25 август. От приходната агенция напомнят, че лице, което не плати здравните си осигуровки в рамките на 3 месеца за период от 36 месеца, губи пациентските си права. Всички, които тази година са завършили средното си образование във Варненска област, трябва да подават в офиса на НАП във Варна декларация, образец 7, до своето постъпване на работа, а бъдещите студенти до записване във висше учебно заведение, редовна форма на обучение в страната или чужбина. Те следва да внесат първата си вноска за месец юли в размер на 16 лева и 80 стотинки до 25 август, а за август до 25 септември, за да не загубят здравноосигурителните си права. От НАП напомнят, че лице, което не плати осигуровките за здраве в рамките на 3 месеца за период от 36 месеца, губи пациентските си права. Допустимо е вноските да се платят и за 2 месеца наведнъж, но върху сумите ще бъде начислена лихва за периода. Важно условие преди плащането е подаването на посочената декларация, образец 7, в офис на НАП, по постоянен адрес на задълженото лице, в срок до 25-то число на месеца, следващ месеца на възникване на задължението му за осигуряване. Ако все пак младежите пропуснат да внесат на време своите здравни осигуровки, преди да го направят е задължително да проверят актуалният номер на вече начислената лихва за забавене. Това може да стане в офисите на приходната агенция. Морската вода край Варна не представлява здравен риск за летовниците, показва доклад на регионалната здравна инспекция. От извършения мониторинг на зоните за къпане във Варненския регион и изследваните проби отговарят на изискванията. През изминаващата седмица от инспекцията са проверени 4 плувни басейна във връзка с готовността на басейни и плажове за сезона. Комисията с представители на РЗИ и Варна и община Варна не е открила нередности. 955 метра мрежи и 80 кг риба са иззели служителите на Изпълнителната агенция по рибарство и аквакултури само за 2 дни. Общо проверките в цялата страна са 163, а съставените актове са 14.
Служителите на Изпълнителната агенция по рибарство и аквакултури са извършили 163 проверки и са съставили 14 акта за установяване на административни нарушения в периода 26-27 юли. Иззети са 955 метра мрежи, надуваема лодка и скутер. Конфискувана е 80 кг сребриста каракуда, дарена на социален патронаж в Бургас. 20 кг шаран и сребриста каракуда са върнати обратно във водата. Контролната дейност на отдел Рибарство и контрол Черноморе обхваща както акваторията на Черноморе, така и вътрешните водоеми и реки на територията му. За периода там са съставени 62 констативни протокола и са направени 33 инспекции на риболовни кораби. Извършена е една проверка на море. Инспекторите на агенцията са проверили и търговски обекти в страната. Установена е продажба на маломерен калкан и превоз на риба без документи, за което са съставени два акта. Новините от света. Европейската комисия откри процедура за нарушение срещу Полша заради един от законите за реформа на съдебната система. Еврокомисията дава на Полша срок от един месец, за да отговори на тази процедура, която може да доведе до финансови санкции. На 25 юли президентът на Полша Анджей Дуда подписа приетия на 12 юли от парламента закон, който дава на министъра на правосъдието правомощие да назначава и уволнява председателите на общите съдилища. Дуда обаче наложи вето на два други спорни закона за съдебната реформа. Още от света вижте в следващата хроника. Северна Корея осъществи нов тест на междуконтинентална балистична ракета, който определи като успешен. Изпитанието е показало, че цялата територия на Съединените американски щати е в обсега на севернокорейското оръжие, похвали се лидерът на КНДР Ким Чен Ун. Междуконтиненталните балистични ракети летят на голяма височина и с остри траектории, като по този начин позволяват заобикалянето на съседни страни при удари срещу по-далечни цели. Снарядът Хвасон 14 е летял близо 50 минути и е достигнал височина 3724 км. Ракетата е била изстреляна след 23 часа местно време, което е необичайно за такива изпитания. Президентът на Съединените американски щати Доналд Тръмп назначи министъра на вътрешната сигурност Джон Кели за нов ръководител на канцеларията на Белия дом на мястото на Райнс Прибъс. Държавният глава обяви промяната в Твитър ден, след като новият директор на комуникациите на Белия дом, Антони Скарамучи, обвини Прибъс, че изнася информация на медии. Прибъс, бивш ръководител на Националния комитет на Републиканската партия, е на поста от януари, когато Тръмп влезе в длъжност. Но през последните дни беше мишена на остри нападки на фона на обтегнатите му отношения с Карамучи. Нападателят от Хамбург е на 28 години, роден е в Обединените арабски емирства и е трябвало да бъде екстрадиран от Германия. Мигрантът нападна клиенти на супермаркет в германския град Хамбург в петък след обед. При нападението беше убит един човек, а шестима бяха ранени. Контраразузнаването го смятало за радикализиран и се очаквало екстрадицията му. Полицията уточнява, че все още се опитва да установи настоящата националност на нападателя. Мотивите за нападението все още не са ясни. Според очевидци обаче, при атаката мъжът крещял «Аллах е велик» и ранявал с нож хората в магазина. Екипът на телевизия Черноморе очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306, вътрешни 121 и 117, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Така се разделяме спортното предаване. Тайм-аут започва в 19 часа. Спокойна вечер!